Здравейте, аз съм Десислава и ще ви кажа 10 начина, с които може да се отървете от своите нелюбими чувстве. Госпожо, трябва да ходя да копая градината и картофите да сея и да. Госпожо, аз не че се опитвам да ви избягам от часа, но направих голяма къщотия. Направих ядрена бомба и мисля, че трябва да напуснем училището. И госпожо, ние с класа се умитаме от вашия час, защото сме прекалено готини, за да седим в една стая с личност като вас. Няма да мога да вляза в часа, защото трябва да си преброя космите на главата. Ето, поради която не мога да ви вляза в часа, е, че аз съм пеперуда. Причината, поради която не мога да ви вляза в часа, е, че пресата ми се развали и косата ми не е толкова добре изправена и аз не мога да вляза в часа и да ме види целият ми клас с толкова добре изправената ми коса и да, много е тъжно, но все пак не мога да вляза. Госпожо, няма да мога да ви вляза в часа, защото цял час смятам да слушам мана-мана. Няма да мога да ви вляза в часа, защото ме гони пони и трябва да тръгвам, защото ще ме хване. Причината, поради която не мога да вляза, е, че едната ви вежда е по-къса от другата и това ме е страшно.